Господин Москов, доста интересен матч. Как бихте го коментирали вие? Интересен за тези, които го спечелиха. За мен беше интересен, защото допуснахме гола още в първата и четвъртата минута. Започнахме много отпусти в матча. Видях, че стана 2-0. Но пък съм доволен от това, че момчета показаха характер. Бориха се до последно. Раздадоха се, аз съм доволен от тях. Това са грешки на растежа. Все пак сме нова във втора лига. Нормално да опускаме такива грешки. Работим, както казах, ние всяка седмица работим да подобряваме нещата. Към днешната дата, днеската матч го загубихме, за нас беше важен матч, но ще търсим точки на друго място. На момента имате претенции към съдийството? Не, не, нямам претенции, някакви леки нарушения. Пожелавам така да ми свирате на мен навън, както това съдия свири днеска, защото почти свири всичко реално. Искам такива съди да ми свирате на мен навън. Можем да очакваме още попълнение, като че ли липсва последния удар на отбора? Не, не, има 4 нападатели, аз вярвам в тях. Както знаете, Венци Христов, Никола Гелен, Ицо Георгиев и Виктор Янев. Вярваме в тях, няма да има нови попълнения. Това е отбора, вървим напреди. За жалост днеска напусна едно младо момче Петър Пейчев, заминава за Хърватска, пожелавам му успех. Все пак му ние помогнахме за него да отиде на проби, явно сме го подготвили добре, като клуб и тренировачен процес. Заминава за Хърватска, искам да му пожелава успех и да се развива. За нас е важно да се развиваме като отбор, всеки един матч. Това е отборът. Млади момчета, награждаме, играем, търсим грешките, вината винаги е в нас, не търсим странични фактори, работим, както казах. Петър Пейчев, казвайте Хърватска, можем да кажем в кой клуб? Еми не искам да кажа подробности, нека всичко да стане официално в понеделно, ще ви съобщава лично, има да оправяме тук разни документални неща и нека да приключи всичко и ще ви кажа, това е едно добро нещо за нас като клуб, като Бургас, като футбол, едно младо момче да отиде в Хърватска да играе в футбол. Мерси на вас.